нея да има. Здравейте, казвам се Цветан Ганев, снимам макрофотография главно, от време на време и нощна фотография, но хобито ми е макрофотография. Занимавам се главно с спорт, нали, професията ми е спорт, футбол, през свободното време фотография, като фотографията е на такова ниво, вече фанатизъм, общо взето. Зависи от те какви са. Нямаш нужда. Не, клиентите нямат нужда. Клиентите, По повод поляризационните филтри, аз снимам само с дрон. Да. И преди 4 години се появиха CPL филтри, Имаше, да. който да го слагаш на дрона. Това е пълна безумица. Не. Долу на земята си го гласиш, И обаче когато го вдигнеш, то си е променило посоката, то си е променило поляризацията. Не, аз Трябва да може да го командваш и него, не се командва. Ако говорим, ако искаш да ти действа за вода, долу. Да, то просто той ти е хоризонтален. Като очилата. Ако търсиш ниде, Да, това вече. Ти отдолу го гласиш на хубави облачки, които